много славянски приказки. Има историята за жар птица, в която за да се излекува човек, трябва да получи едно перо от жар птицата. Какво означава перо от жар птицата? Капка от нейната кръв, капка в нейния огън, от същия огън. Капка от нейната любов. Стане нейната с феникс и любовта. Ще стане майка и чета си цяла книга с разговори. Един от последните въпроси има обено как се храни извора. Такива, не ги помня отговорите. Има така всъщност, тънки. Всъщност това перо от жар птица не е ли едно слово от нея? Лъч от нея, слово от нея. Безмълвие може да е. Не е задължително реч да е. Обаче той нещо го има в нас. Дълбоко ние сме феникс. Сиянието ли? Ами това е изначалният дух. Изначалният дух е сиянието в най-голямата си дълбочина. Да. Има го във всички нас. Затова я наричат... Затова той е сроден близък. Затова я наричат жар птица. Да, но правилно. Огън, същен огън. Същен огън в човека може да стане съединен с Божия огън, да стане изначален. Но в основата си това е нашия същен огън, който е търсил изначалния огън. Като се слей с него, става вече мистерия и свобода, нали? Не е просто птица. Тя не е птица, тя си е дух. Другия са като дух лети без крила, но като феникс с крила. Външното, но това е само. А ти казваш, че като разговаряш с него, го виждаш като отвън, но той всъщност не, само вътре в твоето сърце. Видях. После не го виждам, директно. Вътре в твоето сърце? Да, да, да. Той се е вътре във всеки човек. Ама това е разговор с твоя собствен феникс или с него от фениксите божества? С него божествата. И така естествено идват тънки въпроси. С какво се храни извора? Знаеш ли мисъл на това божество феникс, с което разговаряш? Ами, не. Някои от дълбоките същества е, допускам да не е най-дълбокото. Но няма значение. Един от фениксите е Озирис. Нали? Той се го казва. Той се води бял феникс. Майте каза. Има и други. Всички са на високо ниво. Защото те са тези, които са обичали Бога с преданост. За тях преданост е любов, означава нещо друго. И са постигнали, чакали са милиони години някой, за да им откликне Бог. И в този чакане са създали голям огън и после той им дава изначалния древни огън. Той се различава. И тогава те стават вече. И всъщност с ним виждаме феникса, а той казва, че отсъства, че това е Бог в него, нали, скрития Бог, нали, а не е той. Той, който виждаме, не е. То действа Бог. Нали? Той е изчезнал Бога, но ние виждаме птицата. И мислим, даже някъде дава такъв отговор. Че отсъства, за да присъства духа, изначалният дух. Защото иначе всички пречим. Ако ние присъстваме, с най-малкото его. Даже и божествеността пречи на дълбоко ниво. Тя е създадена, когато е изпусната мистерията, за да възстанови след време. Тя също е ниско ниво, но пък е важна за връзка. Какъв е цветът на птицата, с който ти разговаряш? Ами, ярко червено и зад него така златисто. Те някой път не иска да се разкрият, макар че много сме близки, ама няма кът с алхалачи духа. Нали, ако беше само по книгите, нищо нямаше да изкарам от алхалачи. Те са малко книги за него и долу общите неща. Но има хубави. Но разбрах, че това е стар дух, приятел, и че ще ми разкрива дълбоки неща, както и стана. А вие сте работили в древността заедно? Ми, познавате се всички сме приплетени, Калинка, с които са вързали. Специално с този феникс? Да, и с феникса, и с алхалач, с суфите,